Така, Citroen C3 Picasso. Правим това видео, защото е малко по-сложно обслужването на автомобила, смяна на масло и филтри. За да смените масления филтър и маслото, източвате отдолу по стандартния начин през пробката маслото, което не е нищо сложно. Оглеждате отдолу, никъде не виждате маслен филтър. Общо взето маслен филтър е скрит ето тук по тези тръби. За да го отворите, трябва да махнете ето тази тръба, този въздуховод. След това тази кутия, тук има една щипка, която вече сме махнали. Махате я и вдигате нагоре кутията полека и я сваляте. Така, ето къде седи масления филтър. Сравнително лесно се развива. При смяната на масления филтър, ето стария вече сменен. Когато го извадите и сложите новия, има едно гумено уплътнение на капачката. Първо трябва да сложите самия филтър и да видите този чоп тук с опръстена. Трябва да влезе на мястото си. Има съответно дупка на място, където трябва да легне. Слагате първо него и след това завивате пластмасовата капачка и я стягате. Това е по масления филтър. Другото, което е, това е горивния филтър. След като сте махнали тези кори, вече по-лесно се достъпва този филтър. И другото, което е по-трудно, въздушния филтър. Той седи ето тук. Има доста ограничено пространство. До сега не сме сменяли на този модел. При C4 трябва да се махнат чистачките и тази кора, за да може да се извади. След малко ще направим видео как сме го извадили и ще ви го покажем. Успяхме да свалим горивния филтър. Малко трудно. Първо свалете ето тази тръба. Тя е от въздушния филтър към турбото. Тук е с скоба, тук още една скоба. Това нещо излиза и много пръстен. Вадите, за да можете да имате повече пространство. От самия филтър се махат три неща. Един кабел и два маркуча. Този маркуч е сравнително лесен. Ето тези двете щипки се натискат и се дърпа навън. Долния, тази страна на щипката остава залепена до тялото на филтъра. Затова, когато леко го извадите нагоре, натискайки ето този чоп, натиска се навътре и се вдига самото тяло на филтъра нагоре. Когато го извадите, усуквате го леко насам и с една отверка успяхме да натиснем щипката, която сочи към тялото на филтъра. От другата страна натисвате с пръст и дръпвате самия маркуч и той излиза. Полека нагоре и го изкарвате. Тук леко се надига и филтъра излиза. Това нещо по принцип се сваля. Новия филтър. Ето го. Това е новия филтър. Това нещо се дръпва назад, както и тук. Това нещо се дръпа назад. Сега не мога, защото съм с една ръка. И това нещо излиза. Тук се набива отново с, може би, пръстен, ще го видим след малко. И това нещо се слага на новия филтър. Ето вече разглобен филтъра. Това нещо седи ето тук. Изважда се. В комплекта с новия филтър имате опръстени, сменяте ги и прехвърляте тази част на ето този филтър и го пълните по възможност с гориво, ако през някоя тръба. Ако не успеете да го напълните, на колата има помпичка, която ще ви покажа след малко, гумена помпа, която пълни филтъра с гориво. Преди да я запалите, е хубаво да го напълните, защото глътне ли въздух двигателя, става трудно паленето. Успяхме да открием и въздушния филтър. Преди да сложим горивния, за да има повече пространство, сваляме ето този капак. Това става чрез тези три болта, които виждате тук, които всъщност не ги виждате, махнали сме ги. Махнахме и дебетомера, за всеки случай да не ни пречи. Когато развиете тези три болта, капака излиза. Това нещо можем да го движим, за да слезе така леко надолу и излиза без да разглавяме нищо повече. Всичко вече е сглобено. Обратният ред е следния. Първо слагаме въздушния филтър, слагаме капака и трите болта. След това
Монтираме горивния филтър, който е тук отстрани. Слагаме след това дебитомера. Тази тръба, която е от въздушния филтър към турбото. След това монтираме тази кутия и тази тръба. Ако има нужда, ето я гумената помпичка, която допълва филтъра с гориво. Последното нещо, което сменяме, е филтъра на купето. Тоест намерете тук. Тази пластмаса се маха с щипки. И тук се намира филтъра за купето. Това нещо се дръпва назад, щраква и филтъра се изкарва навън. Ето го, по обратния начин се слага всичко. Ето как се занулява и сервизния интервал на този Citroen. На таблото има бутон с 3 нули. Трябва да го натиснете, задържате и в същото време давате на контакт. На таблото започва да вървят цифри, докато не стигне 0. И пускате бутона, махате контакта и сервизният интервал е занулен.